Гражданско сдружение ДЕН ще подкрепи ГЕРБ на изборите. Това декларираха Мехмед Дикме, Орхан Исмаилов, Гюнер Тахир и Нуридин Исмаил от сдружението по време на среща с Бойко Борисов. Представителите на ДЕН заявиха пълната си подкрепа за ГЕРБ и призовават всички свои симпатизанти да гласуват за единствената демократична коалиция у нас, се казва в пресъобщението на ГЕРБ, разпространено в неделя. Ето и снимката, разпространена от пресцентъра, на която виждаме Гюнер Тахир, кметът на Хитрино Нуридин Исмаил, Бойко Борисов, Мехмед Дихме и Орхан Исмаилов. В студиото е Гюнер Тахир. Здравейте! Здравейте! Защо решихте да подкрепите ГЕРБ? В интерес на истината, първата коалиция, с която ние водихме дълго време разговори, не казвам преговори, казвам разговори, и то още може би от средата на месец декември, беше Демократична България. Защото още началото, когато създадахме гражданско сдружение ДЕН, ние обявихме, че ще бъдем в център дясното пространство. След така дълги разговори, нали, по различни, така би казал, виждания за коалиране преди изборите, разбрахме, че по някакъв начин, аз разбира се не обвинявам никого, защото крайна сметка дали сме влезли в една коалиция на тези или ще бъдем на следващите избори, политиката е, за мен е един маратон. С много партньори преди аз съм се разминал, но на едни следващи избори, нали, сме били заедно. Затова, нали, се опитам да бъда коректен, защото винаги, когато нещо не се е получило, нали, знаете, вината не може да бъде. А защо не се разбрахте с Демократична България? Защо, къде се разминахте? Защото според мен разминато стана там, че те искаха, ако е възможно, ние да бъдем заедно с Лютви Местан. Т.е. с цялата партия ДОСТ, а не само с представители на тая партия. Да приемем и селниците. И не случайно Христо Иванов водеше отделни преговори с и селниците в Турция, водеше отделни преговори с ДОСТ и Лютви Местан, водеше отделни преговори с Касим Дал. И обаче ние още началото не ги поканяхме в това гражданско сдружение, именно поради факта, защото смятаме, и сега продължавам да смятаме, че Лютви Местан по един или друг начин се компрометира през годините. И не смятаме, че той има място в нашето сдружение. ГЕРБ и Демократична България обаче са много различни в това, като как виждат бъдещето си в политиката и своите цели. Демократична България искат оставката на ГЕРБ като на едно правителство, което е компрометирано. Вие влизате след преговорите с тях, влизате на практика искате да подкрепите опонентите им. Да. Как става тази работа? Ами, много, много лесно става. Значи, много лесно. Да, смисъл казвам лесно, защото в политиката се като се обявил, че си в център дясното пространство и когато преговорите с една коалиция продължение на 2.5 месеца не са довели до някакъв съществен резултат, до някакво споразумение, другия вариант е или изобщо не участваш на избори, или примерно предпочиташ другия десен субект в политическо пространство. И принципите нямат значение. Естествено, че има значение. Защо да няма значение? Ще имате ли, да, бяхте казали, че една от причините да не намерите допирни точки с Демократична България е това, че не сте имали свои кандидати, нямало да имате свои кандидати в листите. Сега в ГЕРБ ще имате ли свои кандидати? Вижте, ние влязахме в преговори с ГЕРБ през последната седмица, преди да изтече дори срока за регистрация на листите. В интерес на истината имахме предложения конкретни в определени региони, например Търговище, Разград, Бургас и други, където въпреки, че вече бяха минали всички етапи на номинации в ГЕРБ, те ни предложиха ние да предложим наши представители в тези листи. Ние отказахме поради следната причина, защото точно в тези листи, за които, нали, говорихме, има представители на турския и мюсюлмански етнос. Това са хора, които дори са били, примерно, в НДПС или в други наши формации. И те така иначе, примерно, ни ги пропознаваме като наши представители. Ами, например, в листата в Разград е Гюнай Хюсмен, нали, който в момента е областен управител. В листа, например, в Шумен, втория също е човек, който, с който ние сме работили, един млад инженер. По същия начин в Бургас. Как се казва този млад инженер в Шумен? Значи, той е син на един човек, с който не сме работили през времето. Той се казва Бейзат и беше общински представител на ДПС в община Венец.
Ще ви покажа една снимка сега, на която, която е от вестник Сега. Колегите ще ги помоля, снимката на която са седнали на пейката. Ето я. Това е премиера Бойко Борисов, гостува по покана на Бейзат Яхия за обрязването на неговите внуци. Какво виждаме тук? Валентин Златев, бившия шеф на Лукойл, Нуридин Исмаил, кмета на Хитрино. Жената коя е? Знаете ли я? Не. Добре, Бойко Борисов, Бейзат Яхия и кмета на Шумен. Бейзат Яхия, за да обясним на зрителите ни, е човек, който е изключен от ДПС. И освен всичко друго се смята за един от така най-силните хора в този район. Той е шеф на управителния съвет на Югоизточното държавно предприятие. Североизточно. Североизточното държавно предприятие и заместник директор на любимото ловно стопанство на премиера. Ето, имаме пак отново от вестник Сега, даваме кратка библиография на зрителите, за да могат да се запознат с това, кои са хората. Да. Вие виждате ли политико-олигархична обвързаност в кандидатурата, във втория човек в листата на ГЕРБ? Защото първи е настоящия образователен министър. Втория обаче е важен. Да. Втория, значи първо, за всеки кандидат, независимо в коя листа, може да се кажат много неща. Но за съответния кандидат, за който в момента говорим, той, нали, аз съм го виждал няколко пъти, 38 годишен млад инженер. Включваме той, сега... Той не може да носи последствията за това, примерно, какво са правили неговите родители или, примерно, че баща му е някакъв в горското стопанство. Не виждате връзка не, между двамата. Абсолютно. Включваме Гюнай Исмаил, който беше доскоро координатор на ГЕРБ в района на Шумен. През септември 2020 година напусна по причини, че искали се по някакъв начин да скъсат с ДПС, а всъщност ГЕРБ е в съглашателство с ДПС. Здравейте! Здравейте! Може ли да ни кажете кой е втория човек в листата на ГЕРБ и вие поради какви причини напуснахте ГЕРБ, в момента сте част от Републиканци за България? Госпожо Шикерова, в 2009 година ние започнахме опити да променим ситуацията в смесените региони, но от 1-2 години насам стана по-лошо. Феодалите на ДПС станаха феодали на ГЕРБ. Примерът е Бейзат Яхия, който стигна до такава наглост, че сложи сина си втори в листата на ГЕРБ за област Шумен. Те до вчера колиха и бесиха като депесари, сега правят същото, но вече като гербаджи. И стана по-лошо. Ако преди ДПС-то извираше и затваряше основно български турци в смесените региони, сега при ГЕРБ тези същите ДПС-арски кадри феодализират българи и цели общини, които нямат компактно мюсюлманско население. Как може управляваща партия да няма свой представител в Народното събрание от областния център Шумен? Защо? Ето господин Тахир казва, че няма връзка между бащата и сина и че сина не може да носи и да бъде отговорен за греховете на баща си, ако баща му приемем, че има такива. Кого ще представлява той? По този начин ръководството на партия ГЕРБ не само че предава, продава и вече и се подиграва със своите чинове. Градът на учителите Шумен няма да има свой депутат. Това, че министъра води листата, е просто схема и измама, за да се пробута по-лесно сина на феодала Бейзат. Кой е господин Яхия? Може ли да ни кажете с няколко изречения? Защо казвате, че той е феодал? Вижте, господин Бейзат Яхия е човека, който разпределя порциите в нашия регион. Не само в нашия. И в другите, които са в цяла Североизточна България. Как ги разпределя тези порции? Той е най-близкия на премиера. Най-близкия, който казва какво да се прави в цялата област и в целия регион
цялата Североизточна България. И като член на ДПС също ли беше толкова близък на премиера? И тогава беше много близък. Тези снимки, които ги показахте, те са от времето на ДПС. Не са от времето, когато е ГЕРБ. Аз само да ви кажа, че когато 2009-та господин Доган каза, че той разпределя порциите на България, в нашия регион е господин Яхя, който разпределя. В България на Доган, на господин Доган му казват, че Ага, нашия регион бе издате Ага. Те му казват всички. Добре, благодаря ви за това включване. И аз ви благодаря. Чухте мнението на хората от региона. Това е човек, който се приема за феодал, който разпределя порциите и винаги го е правил. Тоест, каква е вашата сделка в случая, за да подкрепите именно този човек? Сега, господина, който допреди малко говореше Гюнай Смин, аз не го познавам, сега, нали, го чувам за първи път. Искам да му кажа, че аз също съм от Дели Ормана, от Лудогорието, и понеже говореше за учителския град Шумен, аз съм бил 7 години в този град. Завършил съм първото си висше образование в Шумен и смятам, че не е задължително в една листа непременно водача да е от областния център. Ако беше такъв принцип... В случая говорим за втория, който всъщност е важен. Разбирам, но ако беше по този начин, ако така разбирахме политиката, Гюнер Тахир, който е от село Самил Разгадско, нямаше да бъде примерно два пъти водач на листа. Нали, той принцип не съществува. А другото, за което той говори, аз примерно познавам бащата от времето, в което беше един механик в също това... Бизат Яхя, който от механик всъщност се превръща в феодал. И това става благодарение, предполагам, на лични качества, амбиции и трудолюбие. Това не мога да кажа, защото аз дълги години след това не съм го виждал. Нали, сега, как се е развил и така, но казвам, нали, от кои години го познавам. Началото на 90-те години. Тоест, смятам, че всеки един човек в тази държава, независимо кой откъде е тръгнал по някакъв начин, нали, е нормално да може да се развива. Той доста се е развил, господин Яхия. Погледнете, премиера му ходи на крака за обрязването на внуците. Нали, разбира, че това са вече други отношения. Тези хора на пейката не са случайни. Господин Нуридин Исмаил, той все още не е с приключила проверка от страна на прокуратурата за парите, които бяха изхарчени за възстановяването на Хитрино. Смятате ли, че по този начин той може да бъде контролиран през тази проверка, която все още не е приключила? Значи, точно напротив, скоро така говорихме с него по тая тема, тъй като аз не съм запознат, крайна сметка, няма как да знам всички неща в нали, всяка община в тази държава, но доколкото от него разбрах, той пък смята обратното, че тези проверки, специално от прокуратурата, са му издействани от централата на ДПС. Така че къде е истината? Все пак, нали, това са правораздавателни органи. Аз няма как да коментирам и крайна сметка, рано или късно това ще излезе наяве. Ще ви пуснем едно видео от ваше изказване, което да коментираме. Нека да го изгледаме заедно. Уважаеми господин почетен председател, уважаеми господа съпредседатели на Движението за права и свободи, уважаеми гости и делегати на 9-та национална конференция на Движението за права и свободи. Благодаря за поканата и възможността да бъда сред вас и да ви приветствам от името на членовете и симпатизантите на Национално движение за права и свободи. Въпреки, че сме с различна идейна ориентация и два отделни субекта в българското политическо пространство, ние с вас имаме общи корени, идентични основни приоритети. Те са свързани с икономическия, социален, образователен и културен просперитет на нашите членове, симпатизанти и гласоподаватели. Изминалите години показаха, че представителите на етническите и религиозни малцинства намират своето изконно място в местното, регионално и национално управление само и почти единствено, когато Движението за права и свободи и НДПС са част от управляващото мнозинство на страната. Останалите партии предпочитат само гласовете на нашите потенциални избиратели, но не и да дадат възможност за реализация на техни представители в властта. Типичен пример са сегашните управляващи. Премиерът е сложил като значка на ревера си културния министър и го разнася по света като цветарка, за да демонстрира етническа толерантност, а последният, за да му се подмаже, закри
единствените два наши театъра в Кърджали и Разград. Най-странното в случая е, че единият носеше името на покойната му майка. Да не говорим за факта, че за първи път след демократичните промени ни управлява човек, който официално заяви, че одобрява възродителния процес и че няма да допусне в София да има втора джамия. Добре е, че сам си признава своята простотия, защото във всяка друга нормална държава, заради тези непремерени изказвания, ще да изхвърчи от поста си като коркова тапа. Човека, за когото говорите, е Бойко Борисов. Да, да. Човек, който казвате, че отношението към възродителния процес е спорно и вие сега ще събирате гласове за него. Как става тази работа? Ами вижте, всеки сам си носи отговорността и за миналото, и за настоящето. Това, което съм оказал точно на тази национална конференция на ДПС, към настоящия момент нито се отказвам от него, нито пък има и как, нали, крайна сметка, това са думи изречени от мене, нито пък смятам, че точно хората, за които говоря, примерно, са се променили кардинално. Обаче, за да се получи нещо в тази държава, т.е. в посока на това, което, нали, говоря, наистина хората да не бъдат отделни като значки, да ги носи някой на ревера, защото също правиш на времето, за съжаление, Иван Костов, когато аз бях негов коалиционен партньор. Когато си заедно с едни хора, които използват представители, отделни представители на младсинствата, за да ги ползват като Вежди Рашидов, като значка на ревера, е едно. Но когато работиш заедно с тях, когато им поставиш проблеми и на етноса, и на религията, и на както джамиите, за които, нали, пред малко стана въпрос, те има начин да си променят мирогледа и начина на работа. Вие влизате в партньорство с човек, който има така неприемливо за вас отношение по много болезнен за вас период и процес. Как може да приемете, да работите заедно и да твърдите, че това е единственото демократично възможно управление и единствената демократична партия, която съществува? Единствената демократична партия, ние няма как да го кажем. По принцип всички партии в тази държава са демократични. Единствената демократична коалиция у нас. Това сте нещото, за което призовавате вашите симпатизанти. Да гласуват за единствената демократична коалиция. Като коалиция, след като другата дясна коалиция не сме успели, може би, нали, това е изказано. Аз пак ви питам. Неговото отношение към възродителния процес, който е важен за вас, който е болезнен за вас. Така е. Втората джамия е неприемливо. Да. Как може да влезете в съюз? Да работите? Къде е сделката? За какво? Това ви казах и преди малко. Това, което аз казвам в това приветствие, е, че когато беше кмет на София, той го изрече и аз го помня. Аз никога не забравям кой какво е казал. Но в крайна сметка, след като толкова години е премиер на тая държава, след като обиколи надлъжи на шия страната, вече би трябвало да е ясно, че тези хора, че тези младсинства и хората, които са с различна религия от мнозинството в тая държава, са почтени граждани на тая държава, като всички останали. Възможно ли вие да се превърнете в значка на ревера? Няма как да стане. Защо? Защото никога това не се е получало, няма как да се получи. Ако искате справка годините назад. Нито Ахмед Доган е успял да ме използва за целите, които примерно той се е поставил, нито Иван Костов, нито пък това ще бъде Бойко Борисов. В това ви уверявам. Вие кога сте искрен? Да. Когато се обръщате на конференцията към почетния председател на ДПС или когато наричате Доган нагъл вожд в гръб? Цитирам ви Фактор БГ, където са цитирали ваши думи. Нагъл вожд просто не ми е в речника, но що му казвате? Точно тези думи едва ли съм използвал, защото знам какви думи ползвам. Много неща съм казвал през годините. Искам да ви кажа. Дори съвсем наскоро така се засякахме с господин Местан на преговори в централата на Демократична България. И тъй като той именно заради това интервю нещо беше ми се разсърдил, че съм казал, че е грешка неговото появяване вечерта, нали, в Трусто посолство, знаете, случая. И той нещо беше ми се разсърдил и му казах, ако
всички в политиката бяха сърдити господици като тебе. Викам, до сега Доган Децо каза да ме изстрил от лицето на земята. Тоест, а какво е отношението ви към Доган? Еми, такова, каквото винаги се е било. Какво? Ами, смятам, че този човек още от самото начало, когато се създаваше Движение за права и свободи, ние не сме го познали достатъчно нито като минало, нито като настояще, нито пък сме знаели какво мисли за бъдеще. И като го опознахте, да, какво? И когато го опознах, когато дойдох в София, заработих с него, още може би след около година време, аз създадах така наречената група на младотурците. Младотурците, да, и се отделяте. Но какво е отношението ви към него? Ами същото, което е било и тогава. Тоест, не смятам, че този човек с нещо е допринесъл за развитието на тая държава. И отивате на конференцията. Ами да, както всички останали, примерно представители на други политически партии. Това, което... Аз не виждам проблем в това, че съм бил гост на нечия национална конференция, особено на ДПС, ще ви кажа защо. Защото аз там отивам не заради самото ръководство, а заради всички хора, които са делегати на тази конференция. И те, както видяхте, радушно посрещнаха моите думи. Да. Това, което каза Мехмед Дикме преди няколко месеца, е, че държавата се управлява от Доган и Певски, а Бойко е изпълнител на тяхната воля. Да. И вие ще подкрепяте Бойко. Имахме ги тези съмнения, абсолютно, нали, правилно е казал господин Дикме, но за да бъдем сега, т.е. да бъдем сега с тях и да ги подкрепим, означава, че смятаме, че вече такива зависимости няма да има при нашия присъствие. Кое ви даде така повод ами, да смятате? Много така? Неща. Ако искате, ето, нали, примера, виждате, че Делян Пеевски вече не е в листите. Доколкото виждам Камен Костадинов... Но то това не зависи от Бойко Борисов. Не знам доколко зависи или не зависи, но ние имахме съмнение, че именно подобни хора са връзката, нали, между Сараите и него. Така че затова ви казвам, че и самото, ако щете, наше присъствие там вече е достатъчно, за да няма преки отношения между Сараите и него. Добре, благодаря ви за този разговор. Ще продължим да следим как ще се развива вашето сътрудничество, да, особено в региона на Шумен, където се очертава интересна битка за втория кандидат. Да, и на мен ще ми е интересно.